Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на GTA 5, където ви предстоят мега яки мини игри. Започваме с първата, където таванът пада, а ние трябва да се пазим. След което имаме Bomb Runner, а накрая завършваме с една, която не сте гледали досега. Нека ви обясня и какво се случва там. Няколко човека започват с самолети, които трябва да ни бомбандират. Ние съответно сме с коли и трябва да се пазим от тези самолетчета. Ако някой от нас бъде взривен, той автоматично се превръща в самолет и започва да гони останалите. И така, или самолетите ще спечелят, или някой от автомобилите ще оцелее. Ако искате още такива мини игри, не забравяйте да струшите лайк бутона, да се абонирате, като си включите и камбанката. И също така може да използвате промокодът ми HEX19 за 10% отстъпка на продукти от OZON.BG. И не забравяйте, че тази вечер от 22.00 съм на живо в Twitch, а линк към профилът ми там може да откриете долу в описанието. А сега, приятно гледане! Аз усещам, че тесеракта ще е много добро. Две минути по-късно! Ти шива ми колата! Е, нищо, Монстър е специално ще се погрижа да я налази тази кола. Даже Румито е взел тесеракт. Аз с къв акъл тия от Rockstar направиха тесеракта толкова скъп, никаква идея си нямам. Леле! Мали! Няколко човека вече изхвърчаха май. Айде, едва ма. Да, кола е пълен буклук. Даже нямаш си две минути! Първия сблъсък и ме обърнаха. О, ес! Ох, това пада. Трябва да бъдем на штрек, че ще станем на сандвич. А не искаме такова нещо. О, мале, какво ми направиха, бе? Брат, моля те, остави ме! Не! Дърбо! Ти беше на косъм. Айде да не ме шляпаш по лицето. А къде искаш да те шляпа? Позволявам му на другите места, освен там. Добре. Ох. Така... За момента се справям много добре. Абе, хора, знаете ли какво? Ей, на тук е малко по-спокойно. Оле, този как ти заби с деймъра мегата, мали. Така, мале, падат. Много падат. Добре. Боже, аз трябва да се махна от тук. Махи се. О, не. Не, твърде много червено виждам. И ще става все повече и повече. Ах мегата. От моя отбор сме четирима. От белите също. Деймъра ме чипна тежко. Аз съм самичък тук. Ух! Добре, вече почти целият таван пада. Гледай ги бе как се опитват да ме блъснат. Само моят отбор е цял. Хайде, момчета, да им покажем. А, не. Човек, ако знаеш как оцелях, не мога да повярвам. Добре, тук извадих огромен късмет. Но тесеракът е супер за това нещо. Така, супер. Не беше ли ужас? Оп, жив съм. Супер ужас е! Ужасен! Това да се чува. Човек, предници ли платформи нагоре? О, само трима сме. Човек, предницата на тесеракта беше толкова ниска, че не можах да отида на другата платформа. Така? Спечелих! Мачкай! Изи! Турбо, беше абсолютно прав, че тесеракта не е добра идея. Предницата му е толкова ниска, че не мога да отида на рампата пред мене, като спрашвам. Да, не мога да се качиш. Човек, аз затова умрях. Айде, чувам вече взривове. Ох, ама така... Той е изчезна пред мен, горкия човек. Оле майко. Така жестоко си ударих ръката в бюрото. Кой е полудия? Абе, той от какъв зор е... Изчезнах. Не гледах напред и това ме смачка без никакъв проблем. Айде, бомбички. Това ще боли. Не искам всички сте 20. Ох, ето насето най-после ще спечели неговото. Как ми се подиграва, значи, за последния път? Това го печеля. Бам, първи изгорелия Васето. Васето, този път може ли да бъдеш в топ 20 поне? Надявам се, леле, Деймър е първи! А, така, Деймъра. Колко бомби имаш? Една май.
Една е. Така е най-спокойно. Половината време мога да кисна. Айде, не ми шибате колата, бе. Шибайте му колата. Брат, ще ми я размажат, бе. Гледай ги, бе. Мали. Бе, защо трябва да карате в мен? И това ми обяснете. Ох, как се забих. Монстъре, искам да те чуя как умираш. А, така. Oh, дайте му е, дайте му е! Това беше няма да. Чао. Не, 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 не ни напускай, не ни напускай. Това беше, аз към да игра. Къде отиваш? Да игра лига, чао. Не, нямаш право. Монстъра лепта. Ох, колко жестоко го отказах обаче. Хайде, лека ви нощ. Значи... лош монстър. Ааа, той ме букира, той ме букира. Не, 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 не ми сумира, не ми сумира. Мале на косъм. Мале, това беше на косъм. Така. Ух. Се само да ти кажа, че качвам всеки един излабащ момент в моето. Епа ти катя. Нямам думи. С какво го заслужих? Бум! Двама умряха. Не! Айде, Турбо изпадна от картата. Браво, браво, Турбо. Айде, той там замина. Къде е? Пред мен. Аз от него излетях. Така, разминах се. Много хора си заминават без причина. А, не! Умря ли той? Да! Бум! А, той с бомбата се обърна по таван, обърнеш ли се по таван, почти никакъв шанс после да я предадеш. Той сега ще отиде отдолу да ги взриви другите. Ми, а не, ще се не. А, за малко. На косъм беше. За малко да дадем на Джеф. Е, там отсреща. Добре, почти съм в топ 10. Мале, той колко дясно кара сам. Абе, Севастей, гадняр. Ох, не! Не! Мали! Няма да ме пипнеш! Няма да ме пипнеш! Ей, това беше ужасно направо. Ами, тук вече и късмета играе много сериозна роля. Опаля. Да, айде! Той как го завъртяха само. Тръгва към тебе. Тръгва към тебе. А, не, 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 трябва да се пазя да не ме блъснат страничо, защото това е много лошо. Така, предадена. Там, те там си предадоха, теб те гони. Не успявам. Къде той е? Зад теб на другата платформа, срещу теб се движи. А, по диагонал. Гони. Този не се справя много добре. Къде след някой сега? Точно с... Така, разминахме се. Бум! Аааа, лошо! Лошо! Не се изкушавай! Сега ти кажа, не се изкушавай да се пробваш самото начало. Намаляш, намаляш, за да може, за да може буквално в последните секунди да го направиш. Умрях на 6-то място. Демит! Изкушай се, изкушението беше твърде голямо да... Хайде! Аз дали взех правилната кола или не, не знам. Какво си взе? Калахарито. Ихо! Мали, започха да ни бомбандират. Дама, вече загинаха горките хора. Така, аз гледам на картата, не толкова къде карам като цяло. Защото така е по-лесно да се ориентирам. Къде има самолети? Това Алекс. Мали, това беше на косъм. Не, не. Ей, тук има един и още един. Гадняри малки. Аз ще караме и така по ръба на картата. Да се надявам, че ще ги затрудня. Допреди се въртях. Охо, някой много тежко спами ракети обаче. Човек, не спират да бомбандират във водата, погледни. Еха. Охо, вече са 17-18 самолетчета. Няма да оцеля този път. Според мен нямам шанс. Гей, какво става въздуха?
Седно да те нападат комари. Това е ужасяващо! Мани! Не, не! Тук има един, който седеше на едно място. О, не, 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 не. Той човече май ме фокусира. Дайте да обърна. Тежко, тежко! Третата световна война! А, това е паднало по гръб! Куркото самолетче! Само 7 останахме, имам буст. Рип, Павелчо. 5 човека вече, една минута. Къс! А, уцелиха ме! Моля ви се, хора, бъдете по-внимателни сега. Не искам тези гадни самолетчета да печелят. Болезнено е. Айде! Започна се. Вече са цели 8 тия. 10! Какво става, бе? Е, мърде, бе. О! Трупо, здравей! Чао! Тая бомба! Ето го това малко гадно самолетче! Мани! Той я хвърли! Сега гледам как гълъбчета се опитват да ни накат. Така изглежда това. Ти е ужасно. Туник! Опа! Съжалявам. Минута и 40. Айде, прескачвам те. Не, рязко спирачки. Така. И рече може тази бомба да падне върху главата ми. А, забих се в дървото. Не. Газ, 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 газ. На косъм. Ах, Иване, как точно ме нацели. Айде, тук умря. Точно ме нацели. Така, клас, при, спри, спри, спри. Обърни, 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 обърни. Газ, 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 газ. Гадните самолетчета да са много маневрични. И много бързички. Не, ето го турбо. Чакай, искам да си взема буст, ако мога. Не, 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 не. То самолет е до... Абе, какво правиш, човек? То ме прецака. Назад. Вие какво правите, бе? Мале ще ми изнасилите. 5 човека вече. Мога ли отново да съм един от малкото оцелели? Или всички ще умерят този път? А, не. Махай се от мен. Махай се от мен. Гадна турбинка. На състезание ще ме биеш, но тук не. Тук няма да се дам. Така. Я дайте да седи малко по... Така. Разпръснато. Един от друг. Не, не дървото, не дървото. А така, точно дървото. Минавам по средата на картата. Човек, това е падна за самолета върху мен. Двама човека сме само, двама човека сме. Убихаме накрая. All players have been killed. Сериозно. Познай. Познай кой. Мале, бях на толкова да спечеля последната ми игра. Надявам се епизодчето да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да чупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!